За да отидете навътре, е важно да отделяте редовно време за себе си. Направете го сами, направете го сред природата и го направете нематериално. В това душевно пътуване може да се почувствате скучно, неудобно или безцелно. Поради чувството ви за принадлежност към външния свят е трудно да разпознаете влиянията и да се изследвате внимателно. Това наистина ли съм аз или наистина желая това? Един грешен инцидент се превърна в срам за цял живот. В името на личното ви израстване трябва да си простите. Ти си несъвършен като всички останали. Нито трябва да правите компромиси, нито да позволявате на някой да ви унижава. Оставете негативната си емоция да се излекува, защото заслужавате първо да обичате себе си. Чуйте висшето си съзнание. Иска да ви насочи към светъл път. За да се свържете душевно, усетете енергийната вибрация на душата си спокойно. Тъй като връзката не е вашето нещо, да имате близки отношения е трудно за вас. Уклончивостта и неистинността са някои от вашите проблеми. Ако обмислите едно или повече от миналото си, можете да откриете причината за неблагоприятното си поведение. Докато се променяте към по-добро, ви очаква възстановяване на връзката. Мислите, че животът ви е нормален или добър, но не е така. В младостта ви липсваше положителен модел за подражание. За да имате правилно самочувствие и любов към себе си. Следователно ученето на негативизъм е вашият начин на живот, което е грубо отношение към вашата психика. Докато се сблъсквате с житейските турбуленции отвътре и отвън, страхът ви става все по-дълбок и по-близо до повърхността. Така че не влачете вътрешния си проблем. Всяка постъпка има мотивация. Може да сте се опитали да го разберете и сте пропуснали целта. Ето колко много не знаете за себе си. За да получите представа, започнете с вашата емоция, като нейния произход. Нейното култивиране и нейното укрепване. Вие сте духовни по природа. От продължително време на небрежност, душата ви е претрупана с нездравословни идеи и чувства. Необходими са изключителни грижи. За да обърнете натрупаните щети, ако желаете да предприемете положителни стъпки. Трябва да се научите да освобождавате страха си от неадекватността. Чрез отрицателни разговори със себе си вашият ум. Чувство или ситуационна реакция отразяват тази негативност. Бъдете внимателни и с виктимизацията, защото може да бъде разрушителна за вашето самолюбие. Вашите желания са вашите борби, които трябва да се научите да освобождавате. Живейте по прост живот, за да бъдете поздрави, за да може да дойде изобилието.